Привет на всички пчеларки и пчелари. Почти навсякъде в страната вече времето позволява да се направят първите осведомителни прегледи. В тази връзка ще ви покажа възможностите и организацията в дневника HiveState по отношение на прегледите. Веднъж въведено видяното в кошера, остава на разположение за по-добра информираност не само за развитието и състоянието на семейството, но и за неговите нужди. За по-добро планиране, за селекция, базирана на сравнителни анализи и ред други неща с натрупане на опита, който придобивате. А за начинаещите, вярвам, че HiveState ще им предоставя необходимите напътствия за това какво се изисква от тях по време на прегледи. Да стартираме приложението от иконката на телефона или на лаптопа на адрес HiveState.eu. Избираме пчелина, на който се намираме, ако в момента сме на пчелина, или от който се интересуваме. Аз ще избера демо. И от секцията Обща картина с докосване на прегледи ще поискам да се информирам за извършените прегледи в период от време. Прегледите, ако докоснете на период, ще видите, може да изберете последните 7 дни, последните 30 дни, текуща година, това е от началото на годината. Може да изберете и период и тук да въведете дата от до. И така, да изберем от последните 7 дни, като най-често използвана честота на прегледи. Докосваме зареди и както виждате 100% всички са непрегледани. Непрегледани 15 на брой. Виждате секция непрегледани. Тук ще видите всички кошери, заедно с тези, които са празни. От тази секция, от бутонът око, може да отидете на самият кошер и да се информирате за повече неща, които има за него. А от лупичката, бутона лупа, може да извършите преглед в момента. Ето, за кошера номер 1, дата, то въвежда дата, сегашната дата или тук избирате коя от датите искате. И примерно рамки, най-често при добрите семейства, рамки с пчели, това са 7, рамки с мед, обикновено 3,5 са останали по това време, рамки с пило, примерно половина рамка, 0,5. Майката, ако е видяна, просто отбелязвате, че е видяна. Отбелязвате с какъв цвят. Ако е миналогодишна, това тук е цвят синьо. Евентуално отбележки тук може да посочите. Аз, примерно, винаги ме интересува дъното, дали е чисто или има подмор. Пишем чисто дъно. И това ми стига. Докосвате запази. Информирани сте, че инспекцията е добавена успешно. И ето на кошер номер 1 виждате данните за прегледа. На еди коя си дата, рамки с пил, рамки с мед, рамки с пчели. Ако докоснете детайли, ще видите самия преглед. Така, обратно към кошера. И за да отидем отново на пчелина, или от бутона пчелини горе в синята лента, или от основната информация
за кошера тук се вижда линка демо върху пчелин. Сега, ако отидете отново на прегледите, ще видите, че вече има един прегледан. Появила се секцията прегледани. Тук ще виждате отново информацията от прегледа, както и възможност да видите цялата информация. Ако докоснете в секцията непрегледани, вече ще видите, че кошерът не е в този списък, което означава, че вие ще изчистите този списък. Накрая ще останат само празните. Това е от непрегледаните. Отново ви казвам, тук бутончето лупа може да направите преглед. И така, за да се получи кратко видео, трябва да спра тук. Но вярвам, че видяното сега е един добър старт. До скоро и не се притеснявайте да ме питате.